поздравления за мъжеството и характера, които показахме. За съжаление, те не бяха достатъчни за победата. Това не ни достигна според нас. Благодаря за поздравлението, но важен е резултатът да го правиш. Спортът е да се побеждава. Ни достигна зрялост в игра. Не можем още да оценим важните моменти и как да ги отиграем. Ние да имаме решение в някакъв специфичен момент на матча. Комплексно погледнато, гледаме точките, сме победили в своите предстои две за нас. Гледаме процентите в начало на посрещане в атака и дори на блок сме победили, че да бъдем също. Заминавате, казахте, че ако може да открадне нещо от Полша, толкова по-добре. Откраднахме или загубихме? Загубихме, естествено. Аз говоря само за победи. А тази точка? Точките не се броят, брат с победите. А като развитие на отбора, доволен ли сте, казвате, че все пак се представя по-добре? Кой казва? Вие малко казвате, че са по-добри резултати от тези на поляците. Полагам се не, в този матч имаме проценти по-добри от тези на Полша, но това не беше достатъчно да спечелиме матча. Защото статистиката не винаги побеждава. Това казах, че отбора ни все още не е озрял и не знае как да решава някои съществено важни за матча и за неговия изход ситуация. А включването на Христос стана във втория гейм и това на Вълни Кова в четвъртия освежи играта, върна самочувствието, може би опит липсва на този етап, тъй като това може би не се забелязва в играта на другите постоянно. Естествено, Теодор бе с голямо желание, което това е, но пречеше да въобще да чувства играта и да разпознава ситуациите по така подготвената за мача тактика. Тъй като не го използваме в центъра в атака много рядко и когато не е полезен за блок, реших да използвам Христо, което всъщност да освежи по някакъв начин нашата игра. Разбира се, Вало с опита също да принесе да гейм, който вече беше загубен. Използвах тези смени, за да дам почивка на преподавател, да може да ги освежа за четвъртия гейм, където се надявах, че ще играме по-добре. За съжаление, четвъртия гейм да спусна. Там ли пропуснаха психологическата възможност да ги натиснем с 25-14? Не, изпуснахме технически и тактически нещата в началото на четвъртия гейм. Това са ситуацията, за които говоря. В началото на четвъртия гейм играхме неправилно. Матей сподели преди малко, че е разочарован от себе си. Правим чест, че не търси оправдание за неубедителната според него игра. Но вие как мислите, наистина, има ли повод да бъде разочарован? Не, той днеска не е играл неубедително. Може би той очаква от себе си повече, както и всички очакваме от него повече, но не може да се каже, че игра слабо. На него му беше тежко в такъв матч. Имаше една топка, която трябваше да играе на третия гейм. Това беше единствената ситуация, в която трябваше да реши ситуация. Може би това има. Аржентина утре. След тази загуба и този последен матч ще бъде трудно. Сега първо ще мислим как да възстановим играчите. И си поговорим, за да намерят утре морални сили да излязат и да играят добре. По това се различават големите отбори, че в такива тежки ситуации знаят как да излезат. Днеска и Бразилия била в тежка ситуация, не съм гледал матча, но са имали матч по кубинците, което... 6. Чудесно, само че виждате, че срещу Бразилия не е достатъчно да имаш 6. Трябва да ги реализираш. Ние още сме далеч от това ниво. От това също трябва да поговорим и се надявам утре не можем да излезем да играем волейбол. Това е най-важното на този. А в допълнение на предишния въпрос събраха се три изключително тежки матча в рамките на по-малко от седмица. Чисто физически според ваше вариант. За съжаление физически не е готов, това го знаем. Ние имаме много проблеми, но това е ситуацията, нищо не мога да направя. Още повече регламентът е такъв, сега не очакват 5 матча без почивка. Авантаж имат някои отбори, които имат така по-дълга резервна скамейка, които имат повече опит. Преди всичко, защото опитните играчи знаят как да играят, представяйки малко сили, докато ние още не го умеем. Успех! Благодаря ви!